Клубът по батик в Търговище функционира вече близо 25 години и е един от най-добрите в страната с множество участия и награди. Неговата дейност се оценява и се следи отблизо лично от работещите в посолството на Индонезия, затова творбите на посланичката на страната за първи път се показват в Търговище. Batik is so important to us because it's a part of our history. Батик е важен за нас, защото представя нашата национална идентичност. Например, този батик представя колонизацията ни от японците, другия от холандците. Всеки батик представя част от нашата история и е свързан с културата ни. Например, на 2 октомври, когато е националният ден батик, всеки от жителите на Индонезия носи в част от облеклото си някакъв батик елемент. Много се гордеем с това, защото през 2011 ЮНЕСКО го призна като част от културното наследство на света. За да направиш едно творение, трябва да имаш умения по рисуване, работа с текстилна тъкан, багрила и восък. Необходимо е и голямо търпение. Децата, които идват в ателието, в първия момент са изключително нетърпеливи, защото очакват бърз резултат. Но това е радващото, че пред очите ми се променят и стават изключително търпеливи. Техниката е продължителна, изисква много умения, сръчност и, разбира се, желание да имаме търпението да видим окончателния резултат. Усет към формите, усет към цветовете и вълнение. Клио редовно посещава занятията в клуба. Казва, че заниманията тук я зареждат с положителна енергия, най-вече техниката на рисуване. Започва се с проекта, после се пренася върху плата, след това се покрива с парафин, това са разтопени свещи. След това се боядисва с специални бои, след като е изсъхнало, се покрива изцяло с парафин. Смачква се, за да се натопи в черна боя, така се получава специфичния начупен ефект. Малките тъмни линии по плата. След това се смачва хубаво, изтърква се и се изглажда. Така се махна всичкия парафин. Батика е по-различен, по-загадъчен. Вярвам, повече време изисква, но батика има едно странно усещане, като го рисуваш. Батика, за нас батика е вече част от живота, като го рисуваме. Другото рисуване върху лист, върху плат, да, става бърже, ама няма такава наслада от рисуването. Рисуването с батик техника е колективна дейност, затова направата на едно произведение се нуждае от изчакване и помощ, което е предпоставка за добри отношения и толерантност между участниците. Освен в различни изложби, творбите на клуб Батик често се експонират и с благотворителна цел.